Здравейте хора, днеска ще има видео, не се притеснявайте, просто закъснях малко. И днеска, както ще видя от заглавието, днеска ще правим класация на 4 мапа, които сте разбрали от тъмнела. Не можах да направя върху тях героите, защото съм от Samsung, а пък трябва да се изтарям някакви Samsung много хубав бил там някъде, а пък няма такава функция да добавиш друга снимка. Няма такава функция да добавиш друго изображение върху снимката. Не знам, Samsung това трябва да го направят наистина хора. Защото наистина трябва да го направят, защото така няма да можем да приемем тъмнелите. Хубаво. Така. И за първата класация е блъската. Да, това е хора, бърз. Много бърз брола. Много бърз брола. И ще ви обясня защо на този мап бърз, а именно на Showdown, е най-добрия мап бърз. Зависи сега. То мап сега е къден. И за то мап е най-добър. Какво се не знам? Сега гледайте за това. Гледайте. Защо е най-добър? Гледайте. А именно бърста обаче го няма. И сега ще трябва да... къде е бърста? Да видим. Много голям опция. Нямам бърста. Само е да не се падне бърста. Това ми се падна, обаче не точно. Трета класация, на втора класация е бърста, това не е точно. И така, може да използвате други броли, нещо бързо да използвате на този Showdown, може да използвате този капитан. Този танк е Вишен!
за Джем Граб, Дея, Капа, Трамп, не го знам какви са те имена на този мап. Много са имена за казване. Да, тук също може да използвате други герои, но няма да ви казвам. Ето вижте това. Буквално това е много са. Обаче за това така. Буквално това няма да поздравят. И ти си кажеш, бах ти нова, той не може, за да ви си най-страшното. Аз не ги избирам, аз Google ги избирам. Така че... И да, брат, Google ми казва, че приемам за който го избрал, за който може да следва с вълниците. Това не е. И същото как ми ги пука на дата? Как ми ги пука? Добре, кое? Какво стана, бе, за... И ги късаме, ама ги късаме. Магията на Куско. Магията на Куско, беге. Буквално това е магията на Куско, беге. Беге. Об, за момент си помисля, че не сме. Това е магията, хора. Буквално до сега имаше ход зони. Буквално, брат. До сега имаше ход зони, не ви лъжа. Не, бате. Еми, хора, това ще е видеото. Да, само 3 броя избори. Само 3 броя. Пак до сега имаше ход. До сега имаше, сега го махнахме. Добре, хора, ай, чао от мене. Абонирайте се за канала. Слушайте този лайк бутон. Ничего от мен.